Здравейте, скъпи приятели! Както виждате, тук в село Микрево атмосферата от празнична по-празнична. Сега ще ви оставим в ръцете на женска фолклорна група от читалище Никола Вапцарова в Благоевград, които репетират своите песни за участието си в фестивала. Очаквайте още интересни моменти от фестивала Малешево пее и танцува в село Микрево.